Какво стана, бе, тази се преби? Та падна с тротинетката, бе. Там. Не знам дали се вижда, бе. Зад белия бус. Сега нещо прави на тротинетката. Нещо я гледа. То се изкриви кормилото, се изкриви, бе. Гумата е настрани. Тя щупи тротинетката, бе. Това от тия, където ги наемаш. Тя щупи тротинетката тая, бе. И си ожули крака, ме. Сега си тупа панталона. Сега ще я такова. Ще я връщна. Ама тя трябва ли да съобщи на тия, че е щупила? Или не трябва? Еба си Тя щупа панталона, тя си вади телефона. Тя... Я виж, заеба я и бега. Не бега, мало! Run. Шашкавата! Виж как я щупи и я заеба. Да се обадим на телефона на тия. Това с тия бяло-зелените, където ги намираш по улицата. Отиваме да видим щетите, чат. И сега да кажа, че аз съм нещо. Лошата кара тротинетка, вата и се чупи кормилото. Как така? Тай колчето ли щупи, бе? Какво стана, бе, вате? What the fuck? Майко мила. Та, какво направи, бе? То как се чу? Тя виж колата на 100 метра и се чу супер силно, бата. Не знам какво направи та. В колчето ли се... Не, бе, тя падна е тук в средата на улицата, бе, брат. Е, тук падна. Е, тук нека е падна. Просто май се чупи кормилото и тя се преби. Как я заебала? Да видя колко бързо дърпа, а? Газ!